Яш, че няма. Как е Айде, това ти остава. Ни в болница, ни в училище. Друг мисля, те прочета не остава. Да, не е сама вкъщи. Да, те са за това. Те са казали това. Защото родителите са на работа. Ви го гледам, нали? Аз така или иначе трябва. Знам, не съм питала колко. Изяхме на старата тортата. На старата тортата. Чуеш ли го пил? А, за годината? Старата тортата. Дай вода. Дай вода. Къде ми е балона? Аз мисля, че е на месец. Дай вода. Дай ми вода. Срок, де? Как се е? Ресторант. Ходиха ти тук в часът тази приятелка ми беше купала от която, че водим в шармата, защото той ме най-близки и някак си избрали. Що не искаш да участваш? Ако е 100 лева на месец, то разбирам, нали, че не може да... Аз ще искам. Но ако е 100 лева на срок, Айде стига, че ще не вярвам да не можеш да ги обясниш 100 лева на срок. Просто че идва на второ. Защото аз на Петър съм ги виждала, аз много съм прасен да си дадеш неща. Аз съм имаш Дай вода. Патрик, виж? Учила всички Виж ли задачи. Имаш ли вероятни? Патрик, виж? А втори, трети клас. Патрик, виж? Не искам. Патринко! Всички задачи. Едната тръба пълна басейна и другата тръба пълна басейна, обаче басейна се празна от трета тръба. Виж? Снимаш земята. Обичани сантиметра е басейна. Аз никога да. Аз въобще даже нямам идея по какъв начин. Аз си подхвърлям балон. Ама то вече се сложи. Те още се случва за Никола, подели си го с него. Подели си го с него. Дай му го да види. Аз познам хора с образование и такова наши медицински сестри не пренасят правилно. Не пишат глупости. По-възможно ще става. На Запад няма такова. Сега в болницата в транспортния тук при нас латвийки. Две момичета латвийки. Идват всеки ден и по цял ден седят на... Все едно са на работа. Говорят на английски и на френски. Те си говорят на латвийски, обаче на отмяна на опит ги изпращат. Това беше по време. И българи ги изпращат там. И на обмяна на опит. Значи тия латвийки трябва това, че са спокойни с тях. Тук да се качи вечера. Ние като завършим за лаборанти, 3 години. Втория семестър на 3 години, сега втория срок на ученици. Всички ще бяха семестър. Бяхме в държавен стаж. Държавен стаж. Те те разпределят на болница. И ти ходиш сутрин от 7:30 до 1:30, седна, ходиш на работа. Дават ти бялата манта и те пускат на болници. Работиш до 10 минути на работа. Всичко трябва да се но слагат трети курс. И сега, като дойде с значи трети курс, кажа, че са държавен стаж. И си, окей, имаме помощници. Значи те вече, щом са трети курс на държавен стаж, те вече всичко носят. Може да ги пуснеш да работят. Патрик, леко да ми това нещо. И като почнат да време за работа, аз казвам, да се вършим да вече да се обадим на сега ще се взела истина. На други ден отвийките са трети курса. Не пикват да вземат кръв. Най-просто работа. Ники! Не могат... Илата ти да сам ще Стоп! Значи те като завършили трети курс, те в трети курса учат само теория. Само ли се показват и само гледат. Каза се.
6 месеца още 6 месеца завършили с дипломи и почват работа.